Историята започва през 2015 година. Собственикът на малка пекарна Елиакин Лабанг пуска онлайн предизвикателство към поддръжниците на кандидата за президент Родриго Дуарте. Мъжът смята, че Дуарте няма никакви шансове да застане начело на държавата. Лабанг е толкова сигурен във вярването си, че заявява, че ще раздава сладкиши от пекарната си на стойност 106 000 долара, ако се случи обратното. Година по-късно твърдението му за Дуарте се оказва невярно. Родриго Дуарте е избран за 16-тия президент на Филипините. Президентът си свърши работата. Някак си успя да уреди нещата и да изчисти името си, което беше замесено с наркотици. Макар да загубих облога си, сега се надявам Дуарте да бъде един добър президент. Според обещанието, дадено от Лабанг в интернет пространството, през следващите 6 години той ще раздава безплатни сладкиши. Той е съставил и график, по който ще се случва това. Всеки, който пожелае, може да отиде в пекарната в два определени дни всеки месец до 2022 година. Предизвикателството не случайно е с давност 6 години. Толкова е мандата на президента на Филипините. И докато Лабанг е губещ и облога му ще се отрази сериозно на доходите му, друг съдържател на заведение в страната измисли нов начин за печелене на пари. Корин Милианг предлага специална серия от кафе и капучино с изображенията на президента и вице-президента. Избрахме нетрадиционен начин, за да отпразнуваме встъпването в длъжност на новата президентска двойка. За целта заведението ни предлага топли напитки от кафе с ликовете на президента и вице-президента. В днешния ден, когато беше и полагането на клетвата на президентската двойка, напитките се предлагаха с голямо намаление. По-рано днес, по време на събитието, Дуарте се закле през следващите 6 години да служи на народа си и да се бори с престъпността, корупцията и бедността.